Работата винаги върви по-лесно, когато се върши с усмивка на лице. Избраният за втори дуелист Иван Гинчев ще изкара следващите 24 часа на Ратайския бряг заедно с Мишо и ще трябва да върши черната работа. Едно от задълженията му ще е да издои козите в обора. Но какво ли ще се случи на берлинчанина там при положение, че той не може да различи пръч от коза? Гледайте. Айде, Иванка. Секунда само да се обоя. Голям човек. Миш, полееш ли градината? Не. Не? Добре. Няма да се плаче. Жив и здрав. Добре. Тъмън запалих една цигара и викам да ударя цигарата и да се измия краката. Цигарата ни удари върва на краката. Идваме! Виж, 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 любимка. Кво остана, е, бепче? Остригай се ги. Кава, покажи ми, покажи ми. Да им дойде млякото. Как трябва да идва, виж, виж. Как трябва да има млякото? Ай, моето. Ох, на батя, ох, на батя. Дай, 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 как е цицката му? Ай сега някой само да ми покажи и почвам. Ванка, ще дуиш ли? Да бе, искам да дуя човека, ама да ми покажи само как става. Я чай хвана на ванката да дуи. Много екип как се ослушват. Може от козите, Иване. Чакай вашия фана, бе. Чакай, чакай, чакай. Е. Не така, бе. Хващаш го отзад. За краката, да. Хващаш го отзад. Тука. Да, и го мачкаш. Мачкай. Така. Хубаво мачкай. Браво, става му хубаво. Направи кефа на пръча. Браво, е! Айде, Фани, някой да почне. Айде, после. Коя трябва да се дои, бе? После и са пръча да си направи кефа. После ще дои ме. Глед кафе мръсник. Ти и аз се го знаех. Супер яко се избазикаха с мен. Ярето, което го гласят да става на чеверме, ми го хванаха и ми викат, я тук масажирай му кръченцата, мляко да пусне. Масажирам аз и отдолу като гледам морков. Е, Ванка, не знам някой да ги дадил пръча, да слава ти го. Виж, аз утре сутринта наистина ще го издуя пръча, брат, и ще го сервирам. Много хора си помислят, че аз не правя разлика между коч, коза, магаря и така нататък. Аз правя разлика. Обаче аз съм висок 1,80 м, а моркова на коча е на 33 см от земята. Сега ако легна да залегна като някой картеричар, как се казва там, нали, ще видя, че има морков. Ама аз от моята височина ми се казва помачкай му краката, за да пусне мляко. И аз сващам краката просто. Идеята е да дуя, не да залягам да им гледам половите органи по дяволите. Ето така де. Важното да е весело в случая на мой гръб. Ама весело да бъде. Е, Гечо, имаме си вече и пръча издоен тук. Да. Ясно е, ти... Дух за първи път и крава, и козичка пробвах. Да ви кажа честно, то кой за каквото е роден, аз не съм роден да дуя. Абе аз с женските гърди бая опит имам, ама с кравата нещо не се получава. Ти как ги фащаш нянката? С меряк и при това знаеш кое е важното? Кое? Да ги навлажниш. Ама с език ли ги навлажняваш или как? Чакай, моето момиче. Чакай, душичко. Айде! Бобобранка! И кофата се щупи между другото. Знаеш ли това защо е сега? А? Знаеш ли това защо е? Кажи. Какво правиш, Ванка? И не цица не може да дръпнеш като врата, бе. Аз освен на моята жена, други цици не пипам. Виж, то си пролича. Не знам. Деко стана. Ти възбуди кравата, сигурно. Апа, погледни го плейбоя. Фото да фани и коча да фани човек и му кляка. Веднага кляка, видиш ли? Веднага кляка. Сега чупи кофата, гледай сега. Няма кофа. Майтап, чупих кофата. Какво ще дойм, човек? Къде си щупил кофата? В менчето. Да. Това беше Алек. Ни дойде кокошка да снесем и... Не бе, той хубаво, виж пръча как хубаво му седеше и си го кокошка. На кравата не му се получава. Мен ме беше много страх, като начало. А едната крава, която трябваше да дойде, уж беше по-кротка, с повече мляко в цицките, в името. Обаче явно гонеше мухите, не знам какво се случваше и се с крак замахваше. На няколко пъти успях да спася малко останалото мляко, но в крайна сметка не стига, че го разля, ама изчупи кофата. Докато дойде, трябва тук две от момичета да идват с палмови конки да бутат мухите.
Днеска си като Клеопатра, душ с мляко. Абе, човек, никога не съм си мислил, че краля ще дойде при живота си. Ужас. Нали? Не, бе, ще свикна. Смисъл, мен ма е страх от краята, честно казано. Ти изби ли твоята? Не, тя наш колкото да се дойта. А. Човек, ти та... Я стискам всичка сила за вкус. Всичка сила. Добре, бе, няма ли боли? Не. Направо сърцето ми се свият така, като ги стискаме. Чакай, моето момче. Васка ли беше, бе? Васка. Васки, моля се, не дей. Не давай, не давай. Не бе, постоянно бута с кръка чек. Овцете и козите по-ли са деса? Не. А? Те у ние ризат още повече. Не ризат, ама са по-трудни, защото са им по-малки цуци. Абе, сега ще ти покажа си, чай да издува. Не бе, мене ма е страх от краната, бе. Ти да ми покажеш техниката. Ай, добре, кого е страшно? Айде бе, какво? Вземи ми стъпи на крака, ми чупи ми как нещо. Как ще стъпи на крака? Ето. Не знам. Ако има доене една точка, оманаха две точки. И ако мога една от двете игри да взема и другото, раздаване на макс. Общо взето станаха три нещата. Не мога да рисувам, не мога да пея, не мога и да доя. Ама на всичко друго съм най-големия.